Здравейте на всички, аз съм NoThx и добре дошли в една нова поредица, която изключително много хора от вас ми препоръчаха, но може би аз нямаше да я започна, ако играта не беше по истински случай. Това е една от неразгаданите мистерии на миналия век. В общи линии група от студенти, току-що завършили, отиват на екскурзия, т.е. отиват да карат ски, нещо такова, в планина, мисля, че някъде в Русия. И всичките, или един се връщаше, другите всичките намират и не е ясно какво точно е станало. Това е нещо изключително много ме грабва, аз много обичам някакви мистерии. И затова това е главната причина да изиграя тази игра, защото доколкото знам има голям адвенчър част в нея, с което аз не съм особено добър. Но вие ще помагате, нали така? Да видим какво представлява Kholat. Или може би по-правилно е да се казва Kholat, защото това е изче планината. Да видим. 56 years ago, Russia, the northern Ural Mountains. A group of 9 students of the Ural Polytechnic Institute embarked upon a difficult winter expedition to reach the Autorten mountain. Their journey seemed to progress according to plan. However, on the 7th day of their trip, the weather conditions worsened. They lost their orientation and were forced to set up a camp on the slope of the mountain called Kholat. It was their last stop. 3 weeks later in Yekaterinburg, when their families received no word of their success, the first rescue expeditions were sent. On February 25th, 1959, an abandoned encampment was found. The tent was torn down and covered with snow, with all the group's belongings left inside. Further examination revealed it was cut from inside out. The surrounding footprints indicated the crew had fled the tent. They were barefooted. This suggests a frantic escape, characteristic of people scared out of their wits. 2 sets of prints led to a forested area down the slope. The rescue team found an improvised fireplace and 2 bodies. They were lying in but their underwear, with cuts and scratches to their limbs, suggesting they had tried to climb the tree in panic. What could terrify them so much? The next 3 bodies were found scattered a few hundred meters from the first discovery. One of them had suffered a fractured skull, this despite no evidence of a struggle. It took the spring thaw 2 months later to enable the rescue team to find the rest of the victims. The last 4 skiers were found buried in a thick layer of ice and snow. Their autopsies led to even more bizarre findings. All of the bodies had severe internal injuries caused by an undetermined force, similar to that of a serious car accident. No external damage nor bruises were visible, besides a tongue ripped from one victim's mouth and a strange orange skin color. Much speculation arose from these puzzling events. Such theories included attack from the local tribesmen, from an avalanche, or animals. Each theory, however, only served to create more questions. The truth behind this tragic course of events remains unexplained to this day. What really happened? Maybe the answer still waits to be discovered, deep under the snow. Това ли е историята? Акт 1. Драги зрители, за тези от вас, които не разбраха, то това беше фактически нещо по-детайлно от това, което аз ви разказах в началото. Но в общи линии значи те са си правили някаква екскурзия, трябва да стигнат до някъде, но времето се е развалило много и те са се изгубили, трябвало да се направят някъде някакъв лагер, но... Ой, някаква много яка музика и много красива графика. Та, в крайна сметка, след време разбират, нали, след една седмица почва да пращат спасителни екипи да ги търсят и почват да намират някакви части от тях, някакви неща, които ги карат да си задават все повече и повече въпроси какво реално се е случило. И всъщност, драги зрители, до ден днес ще не е ясно какво се е случило с тези младежи. Доколкото знам аз,
Имало един, който е тръгнал с тях, но се отказал и се е върнал. И реално той май единствено е оцелял. Това обаче не го споменаха тук. Това е много известна история, между. И е много вероятно някой от вас да е чувал за нея. Защото наистина остава една мистерия на миналия век. Добре? Всичко е много красиво. Имаме и красива музика. С дясното копче поглеждаме някакъв. Графиката е много яка. Следващия клип ще го направя на 60 FPS. Защото ми изглежда много красиво. Сега, това, което е проблема в Adventure игрите, и че трябва да се ходи по разни места, е така, случайно, без изобщо да ни води играта там. И аз имам проблем с това. Но вие ще помагате, ако някъде се загубя, нали така? Въпреки че играта е свързана с това да се загубим някъде. Сега, аз не знам ние в ролята на какъв отиваме там. Ние сме част от спасителната експедиция ли? По-скоро не, защото ако бяхме част от спасителната експедиция, едва ли щяхме да отиваме сами. Добре, тук не мога да отиваме там. Изобщо на къде мога да отиваме, не е ясно. Както и да е, всеки случай мене ми е много интересно какво ще е виждането на разработчиците на тази игра. Тоест, те със сигурност ще представят тяхната гледна точка. Така ще, защо от всичките страни ще ограда? Някакви асоциални типчета живеят. Съм почти сигурен, че предвид това, че играта... тук е... Това не ви ли изглежда като пътечка? И натам има пътечка. Нали знаете, че аз тръгвам наляво. Да, ще видим каква ще е гледната точка на разработчиците. Преди това, че играта е хорор, малко или много, нали, някакъв Adventure Horror, няма да е някаква супер напрегната. Изведнъж нещо музиката се взе да се напряга, драги зрители. Предполагам, че ще има някакви изроди, които ще ни преследват. Всеки случай атмосферата е уникално добре пресъздадена. В смисъл... Някакви снегове, някаква пълна пустош, някакви неща, но няма никой. Вижте дръвчето колко е яко направено. Това по принцип е инди игра. В смисъл не е високо бюджетна, голяма, скъпа игра. Не, че и аз съм я закупил, да. Хаштаг пирати. Чакайте сега. Тук пак се разделя пъти, има на там път и на другата посока път. Аха. Разбрахте ли какво става? Добре, значи все пак пътя е само в една посока, просто е объркващо малко. Направихме някакво кръгче. И фактически ето натам продължаваме. Да. Какво би могло да се е случило с тия хора? Там споменаха от началото, нали, че може да са някакви племена да са ги нападнали. Но това с палатката как е била разкъсана отвътре навън. Колко трябва да се оплашиш, за да тръгнеш в такива ледове, снегове, да тичаш бос и гол? В смисъл, не вярвам, дори да видиш някой от някакво племе и ми ще се събера с приятелите ми там, дет сме компанията, и ще... В смисъл, се оправим по някакъв начин. Няма да е... чак толкова страшно. Тръг зрители, на къде трябва да отидем? За това малко ме притесняват мен Adventure игрите, защото те нямат някаква конкретна посока. Ами просто вървим и разбираме някакви нови неща и се ориентираме. Може би ще ни отнеме повече време, отколкото трябва. Но в крайна сметка времето, което отнема правенето на това, никога не е било проблем. Знаете, стандарта горе-долу за дължина на моите епизоди. Колкото епизода, толкова може и до 100 епизода стигне. В крайна сметка, колкото повече джиткаме, толкова по-приятно. А и с ваша помощ винаги е още по-лесна, защото армията е силна.
Пак се върнахме тук. Добре, че до някаква степен съм склонен да разпознавам местата, на които съм бил. Тук всеки случай не сме били. Какво става тук, бе? Защо има някакви стъпки? Някой ме пита дали отивам при него. Ти кой си, бе, печага? Кой си да ти казва дали идвам при тебе? Всеки случай гласа беше някакъв много як. Драги зрители, само аз ли малко се притеснех тук? Вижте дърветата. Не е добре, мая. Имам чувство, не знам защо имам някакво странно чувство, че има някой зад мене. Ай, вижте как се свива отстрани Field of View. С Всичко наред ли, бе? Тук влезнахме в някаква пещера. Май. Нали няма да излезе нещо тук? О, преминахме! О! Прибихме се като кученца, май. In the end, the only thing I saw was a flash. An insufferable burning light. Някаква светкавица е видео това. I felt it tearing out of my soul. Къде сме тук, бе? Какво е това, бе? After a while, I was nobody. Nothing. The light went out and I vanished into overwhelming darkness. I welcomed the end with delight. Омага. Той е умрял. Ма кой е този, дет ни го говори това? И какво е това? Защо е толкова бяло? Къде съм аз? Малко е странно това, че записвам, че започвам тази поредица през лятото. Аз съм тук сега ще по тениска. Ние тук сме в някакви... Добре, бе, какво става? Няма ли да стигнем някъде? Тоест аз предполагам, че се движим, защото... Това е някаква палатка. И се чува как се едно някаква дреха се вее, ама нищо не се вее. А, ето това се вее. Прес И. Кой е зад мене, бе? О, компаса нещо се прецака. СССР. Да, все пак сме в Русия. Някакъв лоудинг. Еми добре, стигнахме до някаква палатка. Всеки случай тази палатка, каквато видях, че беше тънка. Едва ли акт 2. Have you ever tried to hold on to your humanity? When others convince you of being no more than a subject, an object, which they can bend to their will. When they told you that you were a monster that deserved punishment. Няма някакъв фенер. When you could really not remember your sins. When they took away your А кой е този дет свети там? leaving you to rot in the dark. И пак стъпките. The problem is that in their darkness you have never been alone. О, горе вдясно. Чакайте, вие не го виждате. Ама трябва ми да даде мишката да мога да места за да стане нещата. Добре, имаме сейвинг. Тук. Сейвна ни. Вижте какво има там отсреща. Какво е това? Не мога да го фокусираме. А тук отгоре имаше някаква батка. Press F1 for survival info. Така, да. Ако тичаме в някакъв дълбок сняг, няма да ни е много лесно. А, това ни е някакъв камп тук. Да, с дясното копче, това го разбрахме вече. Може да спуснем фенер сев. Но ставаме по-видим, че кой ще ни види в тази пустош, бе? Може да имаме карта и компас. Така. С левия контрол може да клякаме най-вероятно. Тук има някакъв дневник. Този дневник може би те първо ще го пишем. Някакви статии, survival. Добре. Имаме фенер.
Какво? Zoom map, right mouse button. Lower map, left mouse button, close map M. Какво е това са? Това е палатката. 31 North, 59 East. А тук вляво? 37 North, 62 East. Колко? 37... Значи надолу. 37 North. Север-исток, фактически. И 62. 37. Това е някъде супер близко. Тук трябва да дойме. Предполагам, че ние сме на палатката. Правим го? Ето, то ни го показва. 35 North, 35... Не мога да говоря. 35 North, 50 East. Това са географски ширини, ако все още има някой, който не е разбрал. Добре. Това е някакъв 4 камъняка тук. И аз трябва да дойда тук. Ама защо трябва да дойда тук? Защото тук ми е написано някакви места. Ако не искам да дойда тук, пичаги, става ми стръм, разбирате ли ме? Какво става тук, бе? Защо чуя, че ветрят някакви хартия, нищо не ветре. Това е като някакво огнище тук. Да си парна гащата само. I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vishai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything about the incident. One of them said he had a hunting cabin in the search region and knew the area very well. I decided to use him as a guide. When the rescue team had finally arrived, I explained to them what the unit's role was in this mission and that all discoveries or observations should be brought to my attention before anyone else's. We established priorities, checked the equipment and set off right away. It was not until February the 26th we found the tent that I believe belonged to the students. Initial findings show that the people in the tent cut its sidewall and for some reason tried to escape from it in panic. The tracks in the snow led to a forest a kilometre and a half away. But the trail went cold after 500 metres and we had to carefully search the entire area. This was not a place of any average incident. We had shivers crawling all over our bodies because of the atmosphere surrounding. Остава тук, бе! Пак там това с червеното. Всичко наред ли е тук, бе? Какво става, пичага? По-скоро това е някаква девойка. Чакай малко, бе! По-спокойно! No fear, NoThx here. Без напрежение. Не мога да тичаме много в дълбок сняг. Не, че тук ми изглежда дълбок. Давай машинка. Виж как почне да се премрежва, като се затичаме много. Добре, следваме я тази девойка. То между другото тръгнаха и някакви други хора и в други посоки. О. Край. Я чакайте само да видим сега какво става. Аз сега не знам на къде тръгнах. Обаче трябва да отида 7 North. Колко? 52 East. Това е тук някъде. 7 North. Тук трябва да отиваме, точно. Къде си? Дали тръгнахме в правилната посока обаче? Това всичките тия географски ширини 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дали не са точно на кой къде е загинал или кой къде са го намерили?
става много интересно. Само се притеснявам да не се изгубим някъде. И това, че между другото ми направи впечатление, че няма сейф. Сейва на някакво определено време. По-скоро на някакъв определен прогрес. Какво стана? Спайкиня? Всичко наред ли е? О! You are remarkable, just like me. But you are losing your mind, my friend. Не е вярно, баце. You're slipping slowly into the abyss, and there is no one to give you a hand. And at the bottom, I am the only one waiting for you. То само ми обяснява, че ме чака. Кой си ти, бе, чакай да ме чакаш, бе? Звънни по телефона, направо да се видим, няма какво да ме чакаш. Тука... Фенеринията. Много духа. Драги зрители, къде се забъркахме ние? Дали изобщо сме... О, то става някакво тъмно, бе. Що стана толкова тъмно, бе? Пускаме фенера. Защото работата не е добре, май. Ние да не би да трябваше... Какво стана с тази игра? Изведнъж стана много... странна. Ето го това, бе. Това е някакъв... някакъв фар. Глупости говоря, какъв фар. Но по-скоро е някакво... нещо, което ни показва. В смисъл някакво... което ни... ориентира. Какви сте тия работи са тук? Що си мисля, че нещо не е както трябва? Всичко наред ли е? И този фенер се движи някакво супер странно. Драги зрители, аз дали ще се върна изобщо там, където дойдох? Щеки някакви има тук. Това е добър знак, предполагам. Може би се движиме в правилната посока. О! Това е тази къща, бе. Мале, тук да... Какво става тук, бе? Как е печага? Какви сте работи? Що има някакъв такъв дим странен и аз не мога да се кача. Лошото е, че нямаме никаква ориентация къде сме. Всъщност... ние мога да вървиме с компаса. Аз съм много глупав. Може би трябваше малко по-рано да се сета за този компас. И да вървиме на... А вижте го, той е север и юг, той е руски. Той ни показва къде е север и шахме да вървиме. Там само нагоре. Искате ли да вървиме на север или да видим там какво стане надолу? Мен ми е интересно какво става надолу. Не знам защо. Какъв е това, бе? Това ми не ми изглежда добре. То май идва да ни убие. Какво става тук, бе? Без фенера. Продължаваме без фенера. Прибирам го този компас. Ние другите бяха някакви златисти, драги зрители. То сега го няма тук.
Уния бяха някакви златисти, докато то... О, не. Но вижте го, той някак се телепортира ли? Какво става? О, не. Не е добре. Всеки случай минаваме от тук. И тук има някаква пътечка на там. По-спокойно печага. И тук има пътечка. Защо вървиш след мене, бе? Махи се, бе. Искам тук снежен човек да си правя. Какво става тук, бе, драги зрители? Пия момчаги, що са навсякъде? Тук май не попаднахме на правилното място. Още от първия епизод се забъркахме много. Само искам да не ми изкочи под носа някакъв такъв. Защото тогава ще трябват гащи. Его онова да цвети там. Може би правилното нещо е... Там има някаква като такова. О, ето ги пак тия. Светкавици ли имаме? Аз не ги виждам. Може би правилният вариант беше да се върнем там при... палатката. О, не. Не. Сме не става. Да се върнем при палатката и с компасчето. Мая. Добре. Не, няма как да се ориентираме. Освен ако не видим нещо познато. Води... вижте, тук то не отбеляза. Добре. Чай, че сега ще се появи то от черния. Черната нинджа тук ще излезе. Едно време имаше една игра Cursed Forest. И там имаше черни нинджи и тук някакви черни нинджи, братче. Само с някакви черни нинджи се занимавам. Охо. И някакви вълци се чуват. Драги зрители, така и така стана доста време от този епизод. И аз мисля, че доста се изгубихме тук. По-скоро разбрах, че трябва да отидем при... Тоест да се върнем при палатката, където ни сейва реално. И оттам вече да тръгнем на север и да гледаме тук географски ширини и някакви работи. Естествено, ако ви имате някакви идеи как трябва да станат нещата, кажете ги, за да може заедно да се развихрим и света на Kholat. Ако ви е харесало видеото, цъкнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао!